Да тайнствена молитва за градовете ни, за нацията ни. Благославяме с 91-и псалом да бъде реалност в живота ви. Нека се помолим. Господи Боже наш, спри очите си над домовете ни, над нацията ни, над градовете ни, Татко. Спри очите си и виж, преклони ухото си, Господи, и чуй молитвата Боже. Не бивай глух, когато викаме към Тебе, Татко. Освобождаваме изцелително помазание сега в името на Исус Христос върху домовете ни, върху градовете ни, върху нацията ни в името на Исус. Боже, предаваме всяка тревога, всяка паника, всеки страх, предаваме на Тебе, Боже. И излей духът си, молим Те върху нас. Излей ни, Господи, с дух на сила, с дух на мъдрост, за себевладение, Господи. Да не се поддаваме, Боже, на паника, на потисничество, на тревога, на страх, но да бъдем силни. Силни, Господи, пред Тебе. Ето, Боже, изповядваме, че Ти си наша крепост, че Ти, Боже, си наше прибежище и наша сила в името на Исус. Ти каза в Словото си, че ще ни покриеш с перата си, при сянката ти ще побегнем, Боже. Ти каза, Господи, че ще ни избавиш, че няма да се боим, Боже, от гибелен мор. Ето Твоето Слово е истина, Боже, и сърцето ни добре знае това. Ние вярваме това, Господи. Молим Те, Боже, да простреш ръката си, Господи, с целителното си помазание върху нацията ни, върху домовете ни, върху градовете ни, Татко. Молим Те, Господи, да подпреш колебливо сърце, да подпреш слаби нозе, Господи. Всеки Боже да прибегне на високата кула, която си Ти, Господи Исусе. Всеки да стъпи на канарата Христос. Всеки да има увереност. Защото Ти, Боже, само Ти си верен. И Ти си този, Господи, който слушаш от небето и действаш, Боже. Ти си Бог, който действаш, Боже. И ние Те призоваваме в името на Исус Христос да действаш в нацията ни, в градовете ни, в семействата ни, Боже. Да виждаме, Господи, но мора да не стига до нас, според Словото Ти, Господи, в името на Исус, в името на Исус, заповядвам всеки дух, който се крие зад коронавируса, да отстъпи, защото Господ воюва за народа си. Заповядвам всеки грип, на всяко осложнение, на всяка смърт, която причинява този вирус да престане, защото Господ е, който воюва за народа си. Ето, Боже, представяме нацията си пред Тебе, представяме градовете си, представяме семействата си. Ето, кръвта на Агнето е върху нас. Ето, Боже, както в дните, Господи, на Моисея, кръвта беше върху праговете на вратите, и до тях не се постигна никакъв мор. Така, Господи, кръвта на Господа Исуса е върху нас и да не достигне до нас никакво зло. Стъпваме, Боже, на Твоето обещание, на Твоите, Боже, обещания в Словото Ти. Изповядваме, че Ти си, Боже, наше прибежище, наша сила и ще ни покажеш спасението, което вършиш. Защото полагаме любовта си в Тебе, Боже, и правим си вишня обиталището си. Побързай, Господи, да ни помогнеш. Побързай да ни подпреш и да ни избавиш. Защото Ти си наша сила, Боже, и наше избавление. И на Тебе уповаваме да се ни забавиш, Господи. Побързай да ни подпреш, Боже. Побързай да ни избавиш, Господи. В името на Исус Христос. Ето, Боже, оставяме се, Боже, на Твоята сила, на Твоята милост, Боже. Благодарим Ти с вяра, Боже.
че нищо вече няма да е същото, но ти ще воюваш за народа си. Сърцето ми е уверено в това, Господи, защото ти не благоволиш изтреблението на грешника, но даваш благодат, даваш сила. Слабия нека каже силен съм, защото Господ е който подпира, защото Всевишния е подпорката ни. Благодаря ти, Господи, че ти си, който воюваш от към нас. И вярваме, Боже, че няма да се посравим, няма да се провалим. Няма да загинем, но ще живеем. Защото Господ е, който избавя, който слуша и който действа от към нас. В името на Исус цялата слава да е за Тебе, Господи, който изцеляваш сега и болни, и немощни, колебливи. Благодаря Ти, Господи, че вече нищо не е същото, но имаме победа в Исуса Христа. В името на Исус. Амин.